Здравейте! Аз съм доктор Мария Ферат и отскоро работя в практиката на доктор Жанета Демирева. Ще ви представя презентация по една доста нашумяла напоследък тема, а именно коклюшът. Коклюшът е инфекциозно заболяване на дихателната система. То се причинява от бактерията Bordetella pertussis. Тя е грам-отрицателна, което означава, че при специално осветяване изглежда синя на микроскоп, аеробна, нуждае се от въздух за да живее, не образува спори и е слабо устойчива във външната среда. По повърхности може да живее само няколко часа. Високочувствителна е на действието на светлина, висока температура, дезинфектанти и изсушаване. Как става заразяването? Можем да се заразим единствено от друг човек, болен или безсимптомен заразоносител. Най-често това става чрез капчиците, които се отделят при кашляне, кихане или говорене при близък контакт. В по-редки случаи е възможно да се заразим и от замърсени повърхности. След като попадне в организма, Bordetella pertussis се прикрепя към ресничестия епител на дихателната система и започват да отделят токсини. Част от тези токсини увреждат епитела на дихателните пътища, а друга част достигат до централната нервна система и възбуждат дихателния и съдово-двигателния център. На това се дължат характерните симптоми на заболяването. Инкубационният период на коклюша, т.е. времето от заразяването до проявата на симптомите, обикновено е 7-10 дни, но в някои случаи може да стигне и до 21 дни. Коклюша протича в 3 стадия – катарален, пароксизмален и рековалесцентен. Катаралният стадий е първият и включва неспецифични симптоми като хрема, кихане, сълзене на очите, леко повишена температура и лека кашлица. Обикновено продължава от няколко дни до 2 седмици. През този стадий коклюшът е неразличим от другите банални инфекции на горните дихателни пътища, но пък през него човек е най-силно заразен за околните. След катаралния стадий следва пароксизмалния или също така наричан конвулсивен стадий. През него има пристъпи на мъчителна кашлица, продължаващи няколко минути. След краят им болният шумно поема въздух, което се нарича реприз. Репризът прилича на рев на магари, откъдето произлиза наименованието магарешка кашлица. При деца до 6-месечна възраст, които са най-силно засегнати от заболяването, може да няма типичен реприз, а вместо това да настъпи временно спиране на дишането. Кашличните пристъпи може да се провокират от храна, шум, кашлица на друго дете и в по-тежките случаи да бъдат до 30-50 дневно. Те са по-чести през нощта. Характерно за коклюша е липсата на силно повишена температура и аускултаторна находка от страна на белите дробове, т.е. при прислушване лекарят няма да чуе нещо особено. След пароксизмалния стадий настъпва рековалесцентния оздравителен стадий. През него кашличните пристъпи постепенно се разреждат и отшумяват. Този стадий може да продължи няколко седмици. На този слайд може да чуете как звучи типичният кашличен пристъп, последван от реприз при коклюш. Какви са прогнозата и усложненията при коклюша? Това заболяване е особено опасно за бебета до 1 годишна възраст. Както можете да видите на слайда, по данни на Центровете за контрол и превенция на заболяванията в САЩ, през периода от 2004 до 2008 година са настъпили 111 смъртни случая поради коклюш и от тях 83% са при бебета на възраст под 3 месеца. Също така при малки деца може да настъпи пневмония, която може да се дължи както пряко на Bordetella pertussis, така и на насложена вторична инфекция.
Може да има и усложнения от страна на централната нервна система, като гърчове, енцефалопатия и малки вътречерепни кръвоизливи. Те се дължат на липсата на кислород, намаленото количество кислород по време на кашличните пристъпи. Също така повишеното налягане в гръдната кухина и в коремната кухина при кашлица може да доведе до натъртване на ребрата, разкъсване на диафрагмата, пъпна и слабинна херния и пролапс на правото черво. При по-големи деца и възрастни рядко има сериозни усложнения и при тях, макар и бавно, се постига пълно възстановяване. Как се поставя диагнозата коклюш? Клинично можем да предполагаме коклюш в следните случаи. Когато пациентът има остро заболяване с кашлица, продължаваща най-малко 2 седмици и поне един характерен за коклюш симптом – пароксизмална кашлица, повръщане след кашличния пристъп или реприз. Или когато пациентът има кашлица, продължаваща най-малко 14 дни при наличие на епидемия от коклюш, какъвто е случаят в момента. За категорично потвърждение на диагнозата трябва да се направи PCR изследване на гърлен секрет или крачка. Чрез PCR се открива ДНК на Bordetella pertussis. За да бъде достоверен резултатът от изследването, е важно пробата да бъде взета сутрин на гладно, преди да бъдат измити зъбите и преди да бъде започнат прием на антибиотик. Има и възможност за изследване на IgA, IgM и IgG антитела в кръв, като повишените стойности на IgA и IgM показват скорошна инфекция. Как се лекува коклюшът? Първият избор на лечение при коклюш е антибиотик от групата на макролидите, като най-често се използва азитромицин или кларитромицин. Важно е антибиотичното лечение да започне през първите 7-10 дни от началото на заболяването, тъй като след това вече не е ефективно. Антибиотичното лечение главно намалява периода, през който болният е заразен за околните, а също така и предотвратява наслагването на вторични бактериални инфекции. Няма категорично установено симптоматично лечение при коклюш, тъй като мъчителната кашлица се дължи на токсина, който действа върху дихателния център в мозъка. Противопоказано е извършването на инхалации, дори и само с физиологичен разтвор, тъй като те могат да раздразнят дихателните пътища и да провокират нов кашличен пристъп. Други симптоматични средства, като сиропи против кашлица, противоалергични лекарства, нямат доказан ползотворен ефект при коклюш. Какво можем да направим, за да се предпазим от коклюш? Най-важно е всеки човек, при който няма истински противопоказания за вакцинация, да бъде вакциниран, защото отказът от поставяне на ваксини поради излишен страх, необоснован страх, поради вяра в различни конспиративни теории, намалява вакциналното покритие на населението и по този начин излага на голям риск бебетата, които още не са достигнали възрастта за имунизация, не могат да бъдат имунизирани, а ако се заразят, са изложени на най-голям риск от усложнения и от смърт. На този слайд е представен имунизационния календар в България. Вакцинацията срещу коклюш се извършва на 2, 3 и 4 месец след раждането, като се поставя 6-валентна ваксина, наречена хексацима. След това има реимунизации на 16-месечна възраст с 5-валентна ваксина, на 6-годишна възраст с 4-валентна ваксина и на 12-годишна възраст, когато ваксината е само срещу дифтерия, тетанус и коклюш. На този слайд съм ви представила противопоказанията за поставяне на ваксина срещу коклюш. Отляво са противопоказанията за поставяне на хексацима, отдясно за поставяне на Бустрикс, който се използва на 12 годишна възраст. Както виждате,
Противопоказанията са много малко. Включват анафилактична реакция при предходно приложение, алергия към активните вещества или някои от помощните вещества на ваксината, енцефалопатия, неконтролирана епилепсия, високо фебрилно състояние, тромбоцитопения. Следователно, това, което притеснява много родители, наличието на хрема, наличието на лека кашлица, наличието на атопичен дерматит, не представляват проблем да бъде поставена ваксината и следователно не са причина за нейното отлагане. Поради все по-големия брой случаи на коклюш в България и за съжаление поради това, че вече има настъпили няколко смъртни случая при бебета, се дават следните препоръки. Обмисля се изместване на възрастта за поставяне на първата доза хексацима на месец и половина вместо на двумесечна възраст. Силно се препоръчва вакцинация на жени, които са бременни в последния триместър, за да се осигури защита на бебето, докато то достигне възрастта за поставяне на хексацима. И силно се препоръчва да бъдат вакцинирани хората с непълен имунизационен статус по една или друга причина. Други неща, които може да се направят с цел намаляване на риска от заразяване, са спазване на дистанция, избягване на струпвания на хора, особено при наличие на дете в кърмаческа възраст в семейството, честа дезинфекция, често миене на ръцете и използване на маска, ако някой има симптоми, като кихане, кашлица и хрема. Тези мерки са ви добре познати от COVID-пандемията и се отнасят за всяко респираторно заболяване. На този слайд е показана картинка какво е правилно да правим, когато кашляме. Правилното е да кашляме и да кихаме в скъвката на лакътя си или в носна кърпа, а не в шепа, защото кихайки, кашляйки в шепа, по този начин, когато по-късно докоснем други повърхности, ще предадем съответно микроорганизмите нататък. Все по-често попадам на публикации в социалните мрежи, че някой търси магарешко мляко, защото смята, че детето му има магарешка кашлица. Наистина се смята, че магарешкото мляко е полезно, защото стимулира имунитета, стимулира полезните бактерии в червата ни, но то няма как да излекува коклюша. Коклюшът се нарича магарешка кашлица единствено поради звука, който се чува след кашличния пристъп, наподобявайки магарешки рев. Следователно няма как да търсим нещо общо между коклюша и истинските магарета и съответно магарешкото мляко. Няма как да приемем, че това е ефективно лечение за коклюш. Ако все пак решите да пробвате, млякото обаче трябва да бъде добре сварено, а не да се консумира сурово, за да се избегне рискът от други инфекции и съответно посещение на инфекциозна болница по друг повод. Надявам се информацията да ви е била полезна. Благодаря за отделеното внимание. Пожелавам ви да бъдете здрави!